уважаеми зрители, здравейте, скъпи панелисти! Здравейте, Криси! Днес е 13 декември, слава богу, не е петък. Остават 18 дни до края на новата година. Наближавате ни от най-прекрасните красиви празници, когато всички хора казват, че трябва да сме добри. Ние обаче тук не само казваме, а сме добри и призоваваме хората през цялата година да са такива. Така че днес съм сигурна, че отново ще направим всичко възможно, за да създадем прекрасно настроение на нашите многоуважаеми зрители. Днес е 13 декември, но вчера беше 12 декември, когато агенцията за мода раздаваше своите, може би... Академията. Академия ли беше? Агенция академия, не. Академията за мода раздаваше своите ежегодни, може би ежегодни, награди за модна икона, за мода, стил и разни... в най-различни категории. И в категорията медии, познайте кой е модна икона. Кой друг може? Нашата Криси Патрашкова. Браво! Браво, Криси! Много ви благодаря, колеги. Благодаря. Според мен единственото нещо, което аз бих направил като забележка към тази модна академия, е защо чак сега и защо това не е, както се казва, една такава... един приз, който да върви пожизнено за теб. Моля ти. Не дей сега ме намразиха всички бъдещи и модни икони. Моля те, няма тук пожизнени работи. Ами какво да ви кажа, хора? В края на годината се раздават много награди и това малко обесценява част от тях. Аз съм получавала награди за професията си. Вчера обаче ми стана наистина приятно, защото това е награда, която е свързана с стил. А стилът е невъзможен без естетика, без отношение към красивото, без дори отношение към изкуството. И мисля, че хората действително трябва да се стремят да търсят красивото навсякъде, така че не искам да крия, Ники Кънчев ми връчи наградата, защото той е предишна модна икона, т.е. предишна година е бил награден в сфера медии. Аз забелязвам, да, че и двамата напълно заслужено си предавате щафетата така по модна линия, защото както вчера Анди обяви за следващия цвят на 2019-та, като че ли и двамата така гравитирате около него. Не са случайни тези неща. Не са, но между другото вчера имаше и в категория политика беше награден омбудсмана на републиката Майя Манолова. Между другото, аз подкрепям и смятам, че това е добре, защото и политиците трябва да обръщат внимание на външния вид. Има напредък в това отношение. Майя Манолова е сред тези жени в политиката, които наистина смятам, че винаги са безупречно облечени. Помня ли си началото на 90-те как бяха? Да, с хаблияните чорапи, с костюмите от куприна, такава, каква беше, пясъчна куприна. Да. Между другото, в сферата на изкуството са наградени, бяха наградени Орлин Павлов, Яна Маринова, Юлиана Дончева за бизнес дама и Майя Антова, а в сферата на културата Жаклин Вагенщайн, която е издател, също организатор на този фестивал Сине Либри, филми, които се базират на литературни произведения. Имаше ревюта, приятно беше, сега не мога да си кривя душата, не ми плъсках се. Макар че не го възприемам съвсем, не се възприемам така на сериозно, но, както казах и вчера, и сега отправям съвет към всички дами и въобще към всички хора. Човек никога не знае кога ще срещне съдбата. И във всеки момент трябва да бъде подготвен за нея. Затова аз дори когато си изхлъдям буклука, си слагам червило. Съдбата може да ме срещне до кофата за буклука. Така че винаги ти да изхвърляш буклука, понякога ето това не го вярвам. Нали? Понякога ни се случва, но и тогава чакам съдбата наоколо. Буклук, ма чакам съдбата. Не знам за съдбата, моя принцип е друг. Че винаги трябва да си облечен така, все едно случайно можеш да срещнеш бивше гадже на улицата. Е, то е същото, Милиане. Нали, то си почти като съдба. И бившо и бъдеще сесия съдба. Отутре тръгвам с фрак. Крайно време, Юли. Ти колко пъти си обличал фрак. Сега покрай празничните ни така предавания, наближаваме към много. Другата седмица с фрак да дойдеш. Другата седмица с фрак. Айде, обещай. И с един цилиндър. Ела с фрак. Ама знаеш ли какъв е проблема при нас? Че да речем фрака и смокинга, който имам, са купувани с идея за пеене.
което означава, че не са точно моя размер, а малко по-голям. Да можеш, за да може да ти е по-широко, за да може риската да ти е по-широко. Е, нищо, като седнеш сега, няма да личи колко е по-широко. Хайде и ние ще облечем. Искаш да кажеш, искаш да видиш на това замятане на тези опашки от задена фраха, да, преди да седнеш на стола. Да. Това е много и така. И хоп, току виж до година модна икона Юлиан Константинов. Е, това е така. Ти представяш така да си предаде. Никога не е късно човек да стане като мен в този случай за смях. Но между другото, колеги, искам да ви кажа, че не го казвам куртуазно, се възхищавам на стила на всички вас и специално за мен, вие и не само за мен, за целият екип, всички ние сме модни икони, нека... Ей, така да имахме речем да го заметна. Не, така е модни.